Да се играе. Това е един от най-чаканите двубои. И то предимно заради стила и изявите на Александър Книжняк, за което ще говорим след малко. Ще имаме основание да говорим. Той е в синия ъгъл, а Панков е в червения. Тук поне по предварителни наблюдения може да очакваме много бокс и много бой. Харесва ли ти такова на начало? Не много, но той това играе Александър. И другия не започнаване. Това си е руска школа. Съветска, да речем. Съветска. При Хижняк до сега и трите матча бяха такова начало и такъв край. Едно и също. Той е мощен боксер, гледай да ги умаломощи. Притежава силен удар. Макар че и повече удари са през ръцете, те все пак изморяват. В тази категория българският представител беше Симеон Чанов, носител на Купа Странджа 2015 година, участник в Олимпийските игри в Рио де Жанейро. Където стигна до осмина финал, отпадна на осмина финал. Той направи добро участие, като си има предвид, че се завърна преди 9-10 месеца след претърпена операция на ръка и доста дълго откъсване от бокса, от активния бокс, макар че той винаги е работил. Чамов изигра един хубав матч с Ришард Левицки от Полша, спечелен с 5-0 и с много рационална и хубава игра. Без да влага много енергия, поддържайки дистанция, внушавайки респект на съперника си и така нататък. После победи Мухамад Абдурасун от Финландия. Едно типично финландско име, които все по-често се срещат. Но на полуфинала не издрезде срещу Вадим Панков, защото имаше вече много тежка аркада. И от отбора решиха да не го излагат на опасност, да го извадат отново за по-продължително време. Много правилно решиха да го запазят за квалификациите. Той доста време отсъствал от бокса и две срещи са му напълно достатъчни, докато навлезе в по-добра форма. Той е опитен боксер, не му трябват чак и толкова много срещи. Аз мисля, че той ще е един от боксерите, който ще се представя добре за квалификацията, да е може и да се класира за Олимпиада. Защото предишното представянето му на Олимпиадата беше много добро и всички хора, къде гледахме, той беше ощетен преди медала. Да, още коментарите са такива. Това е пак спорното съдийство в Рио. Иначе до тук Вадим Панков стигна с 3 победи. Първата над Хавиер Мартинес от САЩ, вероятно от мексикански произход боксер, с 5-0. След това
надигра с 3-2. 3-2 са съдийските гласове. Чеха Милош Бартол и стигна до мача с Чамов, който не се игра. Така че той е по-свеж. Макар че Хижняк вчера не видя славата. Самия Хижняк победи с 5-0 Джо Хикс от Съединените щати. След това Морено Фендеро от Франция с 4-1. Това е, може би, най-титулованият боксер тук, като изключим Клемента Русо, който има олимпийски сребърни медали в категория до 91 кг. Хижняк е една машина за удари. Тук вече се говори, поне в кулисите за турнира, че той има подписан договор за професионалист след Олимпиадата в Токио. И другия слух за него е, че дори професионалистите в тежка категория го избягват като спаринг партньор, защото той просто засипва с толкова много удари, е непредвидимо. Той не спира, през цялото време не спира, не се интересува от това къде точно е съперника и какво. Той стига до него и го налага, докато го измори. Иначе на 24 години, висок 181 см от Полтава, има 63 победи и 12 загуби като аматьор. Световен шампион в Хамбург 1917 година, два пъти европейски шампион в Краков 17 и Минск 19 и носител на Купа Странджа за 2019 година. Интересен боксер. Точно профи бокса ще му пасне на играта. Притежава силни удари, много мощен. Той фактически с това се печели срещите. Както говорим на нашия език, мачкаща игра. Той просто мачка противника. Възможно дори за тези си изяви да вземе Купа Странджа. Все пак тук се определя не само национално, как е играл даден боксер. Той е перфектна игра. Просто той рязко се откроява от всички останали тук. Така е. Като стил, като натиск, като поведение, като доминатор на ринга. Хубав боксер, бързо и добър опит. Те в Украина имат много боксери, имат и спаринг партньори. Там имаш и спаринг партньори, от тях се израства вече. Ето виждаме. Като в никакъв случай не е еднообразен. Виждаме удари отдолу, опити за пърпет, за крошета. Налага си стила на играта. И води. Значи. Да видим какво ще противопостави Панков в последния трети рунд от участието си на Странджа. Ще се играе третия рунд пак по същия начин. Боксерът от Беларус и той няма друг начин как да играе и неговия стил е такъв. По-миролюбив. Това е една машина да ударя. Просто машина не спира. Това изисква и огромна подготовка обаче. Той за да играе така, да, наистина трябва да има много добра подготовка. При него няма едно хабене в удари във въздуха, което му помага да не се изморява. Тук се отвори аркада на Панков. Това е хубаво, че би много отпуснати ударите. Тоест не е може би стегнат за това да не се изморява. Това е едното.
другото, което знам, че ударите във въздуха най-много изморяват, Най-много защото изморява, да. тях се хаби най-много енергия и то излишно. Затова българският боксер трябва да мъча да разкъсва дистанцията, но той просто не го остави. Ръката е доста дълбока. Кетмен отдели доста време да върне в матча Панков. Впрочем, и нашия Кетмен имаше доста работа и мисля, че се справи добре. Добре работа. Той си е професионалист. Евгений. Позната фигура е решаваща за много от боксерите, когато трябва да продължат. Боксер от Беларус, губейки, че не за подценяване много хубав боксер и той. Той е просто трудно се играе. Да, това влезе в окото и може би този матч няма да завърши. Просто нямаше смисъл, трябваше още и преди това да го спрат, но ето, че продължава. Продължава, да, те са корави момчета. Кораво момче, да. Тук може да наблюдаваме нещо, което рядко се случва. Обикновено, когато човек има такава аркада, боксера, другия я атакува от тази страна. Хижняк качели го пести това. Не удря с лявата ръка. Или поне не удря силно. По-скоро доиграва. Интересен и напред би и назад би без да се спират. На него задния ход му е блокиран. Да, удивително. Но все пак, може би Панков беше най-така равностойният съперник на Хижняк. Този турнир, въпреки че Скандеров има 4 на 1 победа. Победитель точки. Серьезно решение зрителей. Winner points by unanimous decision. After the blue corner, boxer representing Alexander Hizhnyk. Не дадох. Как не мога? Аз гледам 30 за 25, 30. Тук са всички единодушни, като гледам. Без по 3 точки.